Добро утро и добре дошли в новия влог. Днес е вторник. Не се забелязват пачовете ми почти, защото са от тези прозрачните. Днес очаквам да ми дойдат другите. Другите не. Другите не. Днес очаквам батериите да дойдат за ключа на Ванко, за колата. И също така, мисля, че ми дойде съобщение, че днес ще дойде и асмата, която поръчахме. Така че ще видим. Мисля, че нещо беше от 1 до 3. Нещо такова. Не съм много сигурна. Но както и да е. Ванко вече е на работа. Часът е 10 без 10. Да. Аз ще се обличам, ще се оправям и отивам на фитнес. Кучетата са нахранени, изведени са и сега вече спинкат. Берито е ето там. И така, общо взето. Днес го дават, уж да е хубаво времето, обаче така както гледам, вали навънка. То не вали ми някакво такова, никакво пръска. Нито е дъжд, нито е нищо. Ама го дават около 15 градуса, така че ще видим какво ще стане за напред в деня. Сега се оправям набързо и отивам, защото после имам работа. Къде е тефтера, великият тефтер? Да. И така. Това е за днес. За сега по-скоро. Това са ни задълженията до 11 часа някъде. До 11 и нещо айде. Защото аз докато отида, сега докато се оправя, докато отида, ето кафето ми е накрая. А днес пия с ето тези сламчици, с панделката съм днес. После ще си направя кафе, като се прибера с черешките. И така, оправям се и тръгвам. И ще се видим с вас най-вероятно след фитнеса, когато се прибера. Или малко преди това, или преди да тръгна, не знам. Ще видим. Но така ли, че ще се видим. Готова съм. Аз се вързах, защото да ми е по-удобно. И само секунда да се извадя обувалката, че нещо трудно се обувам. Май съм си стегнала доста маратонките. Не мога да ги обуя така без да ги развържа както преди. Така. Готово. Така. Слагаме слушалките. Откъде се пускаха сега? Аха. Слагам си слушалките. И тръгвам. Хайде, ще се видим после. Камерата ми няма батерия, така че тъкмо като се прибера да се зареди. Ето ме и мен. Тук що влизам. Часът е 12
12. Аз малко по-рано се прибрах, ама докато изкарам кученцата, тук в гаража гледах. Митко ме кара да търся едно нещо в гаража, в багажа. И сега влизам. Сега мисля да си направя 2 яйчица и 2 оризовки, малко авокадо и това да е. Тая леща трябва да прибера. Ще обядвам и след това се залавям с работа. Явното още ми е, сутринта я пуснах. И така. Сега 2 яйчица, авокадо и малко оризовки. 2, да кажем. Ето как изглежда и моя обяд. 2 яйца с лютичко, малко извара, авокадо с черен пипер и сол. И тук имаме оризовка с крема сирене. Съвсем малко и отгоре маслинова паста. Последната. И така, бон апети! Хапнах, направих си и едно кафенце с ето тази слънчица. С черешките, много е сладка. С монин сироп си го направих. И сядам да свърша малко работа. След това мисля да изчистя този шкаф, който е тук в коридора и да преместя нещата в скрина, който сложихме под телевизора. И този шкаф не знам къде ще го сложа. Мисля го още. Ще видим. Ще го измисля. И така. Та ще видим. Това трябва да направя после. И така. Денят си върви, часът е 1. Вече. Така че, хайде. Да се залавяме за работа. Тадам! Вече няма шкаф тук. Всичко съм се преместила в този и това малкото шкафче тук го качих горе на Алекс в стаята и тя се прибра доста неща, да ви кажа честно, които и бяха навънка изкарани. Сега ще изхвърлям боклука, защото днеска е вторник, нали? Да. Утре ще изхвърлят ресайкъла и ще трябва да го изхвърля. Тук навънко съм направила 2 сандвича, които изтиват и той ще мине да си вземе. И така. Отивам сега навънка да изхвърля боклука. И дойде време вече да оправя и този шкаф. Ох, не знам как ще го оправям този шкаф. Тук направо е жунгле, хора. Така. Залавям се за работа. Клякам. Тук започвам всичко да вадя. И каквото стане. Някои неща най-вероятно ще ги преместя в някакви други шкафове. Обаче аз не че има място в други шкафове. За да може малко да се изпразни, защото тук е не знам просто. Просто не знам. Сега почвам да вадя всичко и каквото стане. Докъдето я докарам. И ще извадя всичко и после пак ще го натъпча и... Като няма и рафчета тук, то поне да имаше някакви рафчета и поне да се сложи, ама друго е отгоре, отдолу, като наредиш, обаче просто няма. И така да ме виждате в цялата ми прелест. Да. Започвам. Ще ви покажа после какво съм свършила. Ще видим. Готови ли сте да видите какво направих? Ето. Отзад така или иначе си има тенджери, които
Много рядко ползвам. Такива са, които не ползвам често. Тук съм си сложила купите, отзад имам купи, отзад има чипсове, тук отпред закуските на Алекс, формите ми и тук за училище неща, където и слагам. И чипчета разни. Горе-долу се подреди и така, поне не е всичко разхвърлено и виждаш какво има. Отделно си оправих и ето този шкаф. Също така е така отдолу този шкаф, което е супер. Тази чаша отива в мивката. И така, добре съм се справила. Горе-долу бива работата. Часът е 4:10. Аз се отивам да се изкъпя и да се оправя, защото ще излизаме. Ще водим децата на такъв плей център, където да скачат на батути, да играят. Ще ви снимам, ако мога, ако не, защото ще има много деца най-вероятно, така че едва ли да мога да ви снимам, но ако мога ще ви снимам. И така, сега отивам да се къпя, да се оправям и да се обличаме, защото след някъде около час ще тръгваме. Тук мога да се оправя и тези неща преди да се кача. Хиляда работа. Аз си измислям, работа е работа. Имам си некът да си нямам. И да сложа този черен пипер там, че Ванков се го търси. И да, ще оправя тук и сушилника, ще превърна чашите в миялната и съм готова долу. И тръгвам. В смисъл тръгвам. Никъде не тръгвам. Качвам се да се обличаме, да се къпя. Да, това ще правя. Готови сме. И Алекс е с един бял анцук. Чакайте само. Така. Да си обуем маратонките. Ох. Жужа и тя ще си обува маратонките. Аз не си пуснах косата, защото нямах време да я къпя, а пък не ми е много мръсна, така че няма нужда да... Така, чакайте да ви взема с мен, да заключим и да дръпнем ключа. Александра, за какво го е взела този телефон? Телефона ще го взимаш ли? Да. Ето ти го. Чакай сега. Ето ти якито. Сваля ти ръкави. Обута си? Да. Добре. Изпухай носилето. Там трябва да има кърпи. И това е положението. Аз слагам това яке, защото... Това трябва да го зашия. Остави го това, сега ще го шия точно. А може и да го изхвърля, защото да не го изшия. Не го хвърляй. Може да не го се занимава. Това беше любимата игралка на това. Закопчай си якито. Не, в колата ми съм. Да, но докато отидем. И... Не мога да хвана това с... Ключа взех ли се аз? Аз не знам къде ми изчезна единия ключ. Не мога да го намеря. Не е в... Не знам къде. Чакай, че аз съвсем се изгубих. Не мога сега да го правя, защото е... Не можеш, нали си обута. Я съм да видим служи чехните там, че не мога да се наведа. Тук е. Да, не, отдолу. Добре, и там става се тая. Вода вземе. Да, взела съм.
Ами, тук всичко сме изключили. Че косата му заболя, ръката му заболя. Моля ти се за копче, сега навънка, докато слезнем додолу, ще стане студено. Голям зор. Добре, мили хора, ние тръгваме и ще се видим или там, или после, когато вече се приберем. Най-вероятно като се приберем, защото там не знам дали ще мога да снимам, защото може да има хора повече, нали, деца и не е редно да се снимат, така че ще видим какво ще стане. Хайде! Чао от нас! Тук сме пред центъра. Анито е с двете деца вътре. Имаме 10 на минутки да изчакаме, защото пускат под час и сега в 6 часа ще ни пуснат. И ние ще се качим горе на едно кафенце, а пък децата ще изкачат долу. И да, ако мога ще ви снимам отгоре нещо. Ако не, не. Но така. Аз излезнах да ви кажа. Ето там навътре се влиза и имам доста неща. Има батути, има... Ще видите, ако успея да ви снимам. Ако не, после ще ви кажа точно какво има. Скачай в другия направо. Леко! Да, това се блъскаш. И след скачането е време да презаредим. Къде? На Макдоналдс. Децата къде искат да ходят на Макдоналдс, естествено. И сега сме тук. Чакаме си нещата и да хапнат. Ние си взехме по едни картофки. Да не сме така капо, да ги гледаме. Маура? Да. Да. Снимай моята бележка. Да те покажа ли? Колко е? 4 паунда. Най-накрая да се включа. Отдавна сме се прибрали, обаче обработвах влога до сега, защото цял ден нямах време. Сега в момента се обработва, ще го изчакам тук 20 на минутки да се обработи. Жужи стига рови. Ще го изчакам 20 на минутки да се обработи, ще му направя отпред снимката и ще го кача. Ще го пусна да се качва, вече той когато се качи тогава. Видяхте, че минахме и през Ауди, бяха пуснали по 4P, по 4 стотинки моркови по 1 кг, картофи по 1 кг, по 8P мисля, че бяха картофите, 4P морковите и чесън по 4P и какво ще беше? Лук по 4 или по 8P, не знам, ще ви излъжа, но както и де, се тая. Тук, когато има някакви празници, те намалят тези основните зеленчуци, имаше и някакви ряпа, неща, които не ми трябват, не ги готвя, така че не взех от тях, но това са си базовите. Картофи, лук, моркови, чесън и взехме по 4. Дават на човек по 4 пакета. И аз взех, защото мога да си ги оставя в гаража в една касетка, картофите и лука също така и да си ги ползвам доста време, така че
за по 4 стотинки. Просто не виждам, нали, защо не. Точно това си говорихме, че в България точно за празниците увеличават абсолютно всичко. Тук де-факто сега събота и неделя е техния велик ден в Англия на католиците и наша е следващата седмица. При тях тук е тази седмица и при тях намалят месото, намалят агнешкото, намалят абсолютно тези неща, които се готвят за велик ден. Както ето картофи, лук, моркови, такива неща. Винаги е така, за всеки един така празник, а пък в България ги увеличават, което е жалко, но е факт. И така, ходихме и си взехме, защото точно отсреща минавахме, бяхме там на Макдоналдс. Ева, сега се чуди къде да идеш. Бяхме на Макдоналдс и отсреща беше Ауди. И се сетихме. Кога ходихме там, пишеше, че ще има намаление за Велик ден и сетихме се, отидохме. Мислихме, че няма да има нищо, защото вече беше късно, обаче пък стига рови. Обаче пък имаше, така че си взехме. И така. Отделно децата се изкараха много добре, скачаха, забавляваха се. Малко тук-там ви снимах. По едно време, като нямаше деца там около Алекс, ви снимах малко. И така. Ванко си е тук. Гледах Hell's Kitchen, аз докато обработвам влога. Прибра се от 9. И това е положението. Обаче аз мисля да приключвам влога, за да не се занимавам после. Да не взема пак да забравя. Така и така сега съм се включила и затова благодаря, че останахте до края на видеото. Благодаря, че харесвате, коментирате и хайпвате видеята. И ще се видим с вас утре сутрин на кафе. Чао!